Имаш една песен, съчки събирам. Да, горе-долу същата работа. Така събираме съчки. Няма съчки. Опел аварира, хвърли антифриза. Но това не е проблем. Роман тук се грижи за чая. Голям готвач. Само че разпъснахме лагерно. Голям готвач на две такова работи. На два котола работи. За много хора явно готвим. За дълго време. Билков чай, лайка. Кой има джипа? Кой има джипа? Оканка, оканка. Кой ти се? И хляб. Кой ти чудичка? Амаре. И тук някакви закъсали. Закъсали чето да. Умрели от глад. Умрели от студ, пален си Каква е тая пшилка тук? Какво става тук? Ultimate Survivor. Защо то ни гори? Има долу. Ама пуши! Я да иде. Защото съм важни. Я да вкарам камерата. Ай ти борчи тук, зелено борче. Да разпуши, да така. Така. Чай, че ще им са на такова обектива. Това е. Такъв е живот. Караме криво, ляво. Романе, докато стане оператива, ще е готово и основното аз ще ми се строя. Ето трябва има една